Здравейте, приятели на кулинарните изненади! Отново е неделя и по 10 ви предстоят минутите, в които се запознаваме с тайните на готварското изкуство. Кога посрещаме днес в кухнята на Алхимика, ще разберем само след минути. А сега ще поканя шеф Панайотис, за да научим какво готвим днес. Вече сме в кухнята с шеф Панайотис, от когото ще разберем доколко лятото е сезон, в който се консумира агнешко месо. Здравейте, шеф Панайотис! Здравейте! Подходящо ли е месото, агнешкото месо, за летните месеци, за топлите месеци? За топлите. По принцип, агнешко месо е малко по-тежката храна за лято. Ама по принцип всички обичаме да ядеме агнешко. По различен начин, с много рецепти. Примерно едно агнешко може да го ядем натурал, примерно във фурната, в едно чеверме или с много подправки и с някакви видове сосове. Примерно в Греция имаме агнешко, което го печем на печена хартия. Хартия за печене, да. Полени агнета, като тук в България. Подправки, които вървят много на агнешко, е бахар, канела, индийски орехи и оттам нататък зависи ако го правим както манджа или го правим във фурната или на чевермето. Има ли националности, които обаче предпочитат агнешкото месо? Българите сме едни от тях, но като че ли имаме поводи, в които използваме и се храним с агнешко? Ние задължително на агнешко, нали, за Велик ден. Може друга работа, която може да направим, е трибулиите, които правим чеверме. Ще кажат кокореци. Всички трибули от едно агнето правим едно чеверме. И става много вкусно. И ще го направим скоро и отика на Алхимика, на кухнята на Алхимика. Днес ще готвим агнешко месо, така че ще видим сега нашият гост какво ще ни покаже в кухнята. Всъщност, нека да кажем, че повече от 30 години той твори в Пловдив. Посрещаме в кухнята Анастас Константинов, художник. И той ще ни каже сега какво приготвяме днес. Здравейте и добре дошли! Агнешко месо. Агнешкото месо е част от това, което ще приготвим. Рецептата е със заглавие макарионада. Сега това е една рецепта, която не е популярна в България, почти никой не я знае. За тази рецепта е необходимо да имаме черен пипер, бахар, червен пипер, тук има индийски орех, който трябва да бъде настърган, макарони от тези класическите, които са с дупка по средата, агнешко месо, масло, малко зехтин, който е на масата. Самата рецепта се състои от две части. Прави се специалния сос, месото се шпикова, макароните се върят отделно и се сервира, като макароните се заливат със соса и се слага част от месото. С какво ще започнете вие сега? Ами трябва да се подготвят подправките, за да бъде направен соса. Трябва да настържим индийски орех. Сега почвам да обяснявам, че индийски орех, който ще го купите от магазина настърган, не се лъжете да го взимате, защото той е извитрял. Трябва да бъде ореха и така, за да запази на аромата в него. Така че трябва да се настържат индийския орех на първо време. Колко индийски орехчета ще сложим вътре? Ами това буче е 2 кг, не по-малко от 3 индийски ореха, но тези, понеже са дребни, може би 4. Така че... Ако искате, аз да ви помагам с нещо. Ами, то има много неща за правене. Сега ще трябва лук и чесън да бъде нарязан. И една част от чесъна се оставя ненарязан, за да може да бъде шпиковано месото. Самата рецепта, аз лично знам от моята баба, макар че рецептата не е българска. Просто по време на... Втората световна война, когато са били бомбардировките в София, имало хора, които не е трябвало да живеят в София и са били изпратени на определени места в страната. И при моите баба и дядо, които са живеели в Белово, понеже прадядо ми е избягал от Македония, от Охрид, и той се е заселил в Белово и там
моя дядо беше построил една голяма къща, която още има, с магазини. И там е бил интерниран един много високо поставен човек, който е бил съветник на цар Борис и е бил в неговия двор. Това той се казва господин Мусевич. И този човек всъщност той е знал тази рецепта, която идва по линия на царица Йоанна от Италия. И затова казах в началото, че италианците го това, че не знаят, че тя си е царска рецепта. И явно се е готвила в по-тесен кръг. Но вкуснотията е невероятна. Сега минаваме към следващата подправка, черния пепер. Трябва да пресен. Трябва да бъде пресен на зърна. Защото аромата се запазва, когато е на зърна. Този, който го продават в магазина, предварително на стърган, не е за предпочитане. Месото се реже на порции, които да могат да бъдат шпиковани, а тези малките части, които не могат да бъдат шпиковани, те се добавят към цялото ядене. Така че нашата цел е първо да изкараме порциите, които да може да шпиковаме. Колко често го приготвяте вкъщи? Рядко. Може би 2-3 пъти в годината, но когато това го готвя е с много голямо желание и с много голям така мярак го правя, защото ми доставя удоволствие. Аз по принцип съм доста ангажиран човек и нямам време за такива готвения, но няколко пъти в годината се случва. За да стане гозбата вкусна е важно подправките. Всичко ние виждаме и тук. И пропорцията, и пропорцията на подправките. Бъде една картина хубава. За да бъде една картина хубава, трябва да си вечерал с Господ. Защото има разлика между това да правиш картини и да правиш изкуство. Това са две различни неща. Към вече нарязания лук добавяме и нарязания чесън. Това е първата съставка, която ще отиде в тенджерата под налягане. Така. Сега трябва да приготвим подправките. Тук вече е стрития индийски орех. Към него трябва да добавим червен пипер, черен пипер и бахар. Сега, понеже тия работи много път съм ги правил и научи, имам представа колко слагам, за да се получи какво трябва. Сега остава бахара да сложим. С бахара не трябва да се прекалява, защото ако се сложи много, манчата почва да има един горчив оттенък. Така че аз мисля, че това е напълно достатъчно. Всъщност това са подправките, с които ще шпиковаме. Това е с което шпиковаме. Така всичко имаме вътре, трябва естествено сол да се добави. Общо зато тази сол, ако бъде улучена, тя може да не се слага на яденето повече никаква сол. Тоест тази сол да осоли цялото ястие. Цялото ястие горе-долу около 2 супени лъжици, аз слагам малко повече от тази лъжичка, е по-малка. И това би трябвало да стигне или поне да го направи достатъчно солено, което иска после може да се добавя сол. Мисля, че още малко трябва да сложи. Сега цялото това нещо, което направихме, трябва да се обърка. Това е сместа, която е готова, с нея да бъде шпиковано месото. А самото шпиковане става, като се направи една дупчица в месото, слага се от това, което бъркам в момента, от тази съставка и се затъпква с скелитка чесън в самото месо.
Всъщност, вече сме почти на финала на приготвянето на нашето ястие. Нарязахме наситно доматите. Само да кажем какво направихме. Вкусихме и с останалата част от сместа. Значи, останалата част, която шпиковаме, поставих на доматите, които ще отидат в италианската доматена паста. Добавяме и домати, които ще дадат един свеж и пресен вкус, които ще помогнат за вкуса. Така че на това ястие не се слага вода. Това, което отива към соса, е истински и то много добре озрял домат. С парниковите домати ефектът не е същия. Така че сега сме готови вече тези неща да заминат към огъня. Добре, какво ни е необходимо? Може би тенджерата под налягане. Тенджерата под налягане, защото по този начин спестяваме време. Аз ще ви асистирам отново. За около 45 минути соса с месото ще бъде готов. Остава да сварим макароните отделно. Сега това е готово вече да се затвори и да се сложи на котлона. Трябват му 45 минути. Само да кажем на бавен огън? Среден. Среден. Среден, така че да може да излиза малко една част от парата. Нали, той има клапан тенджерата. Така че това е сега. От тук нататък остава това да бъде на котлона. На другия котлон слагат макароните да свърт. И счита, че сме готови. Чакаме сервиране. Нека да видим сега и продуктите, които са необходими. Какво е положението на българското изкуство в днешно време? Не е добро. Аз се сещам за един израз, че съвсем човек е вързано куче го хапи. Тоест, когато човек сам си направи нещо. А какво ви се иска да бъде? И какво трябва да бъде всъщност? Какво трябва да бъде? Трябва да бъде като в Америка. Свободно, с пазар на изкуството. Не случайно цяла Европа, всички хора, които имат някакви способности, все пак мечтаят да отидат и да работят в Америка. Сега не знам, що така се е случило, че там се развил свободния дух, че там има пазар на изкуството. Сега в България също има много хора, които са качествени и стойностни. Хора, които ценят изкуството, една част от тях нямат възможност да го притежават. Друга част пък, която имат възможност да притежават изкуство, те нямат отношение към него. Може би за нещастие българския преход е белязан с това, че парите отидаха при една необразована част от населението. Значи една просташка, арогантна и необразована част. Тоест в Америка, ако се е случило така, че да има пазар на изкуство, явно там има достатъчно интелигентни, умни хора, които да знаят какво представлява това нещо. Но в нашия преход парите попаднаха при хора, които нямат нужда от духовни стойности. Казвате всъщност, че в изкуството може да излъчва само този, който е облъчен. В същото време обаче ние хората се страхуваме от всякаква форма на облъчване. Имаше такъв момент, когато аз, понеже в моята галерия имам каталози, които са на различни езици, явно в немския каталог не е много хубаво приведено, как се е получило, как хората ме гледаха малко странно.
не могат да го разбират какво значи да си облъчен и да излъчваш. И ме питаха ме това от Чернобил ли? Ама не става просто за това. Значи облъчен и да излъчваш е друго нещо. То е духовно понятие. И по някой път аз съм казвал на някои от хората и още някои по-странни неща, които много трудно ги възприемат. Като смисъл такъв, че ако го кажа това нещо и сега ще го кажа пред вас, може би за първи път в интервю, никога не съм го казвал, какво би означало това, че талантът ти е провокиран от от психомоторна преумора на емоциите и свръхдинамичност на съзнанието. Не, много странно звучи. Е, да го преведем сега. И това е, не знам на какъв език как ще се преведе. Значи, психомоторна преумора на емоциите и свръхдинамичност на съзнанието. Значи, има една огромна разлика между това да правиш картини и да правиш изкуство. Значи, не винаги и не всеки би трябвало да бъде наричан художник. Значи, човека, който прави картини, се е човек, който прави картини. Но човека, който прави изкуство, е нещо друго. А кой е художника? Какъв е той? Художника, по принцип, в класическото му разбиране е посланник на онзи. На онзи, който не е пратил тук. Това е художник. Другия е, който прави картини, за да преживя. Но художника е свидетелство за духа пред хората. Има ли художници в днешно време? Има. Има и много талантливи. Има ги в много държави, има ги в България. Но точно на тия, които са много талантливи, на тях им е трудното. Защото има едни такива, които за най-чески хващат хватката. Включително ние с моя менеджер участвахме на Art Basel Miami Beach в раздела на Select Fair. На Фриз Нью Йорк участвахме. И там човек може да види, че в Америка ги има едни такива, които правят едни черти, едни стрелки, едни номера и такива картини на ден. Един сръчен човек от мен може да прави по 5. И това нещо е наложено като някакъв вкус на пазара, което е тъй иначе някакво декоративно изкуство, което няма никакво значение по отношение на истинското изкуство. Може би е лошото и това, че в България много хора, даже талантливи хора, които се литкат по това некачествено американско изкуство и си мислят, че като имитират тези американски художници, правят нещо. За щастие в Америка има експерти, които много добре знаят кое е качествено в изкуството и кое не. Не обичате много политиците, май. Кой ги обича? Не ги искате много на ваши изложби. Напоследък никак. Защо? Ами защото много компрометирани такива неща се случиха. И като политики, и като хора. Тая духовна нечистоплътност, която се стои вътре в политиката, хората не са глупа и го усещат това нещо. Сега не казваме за всички. Има и свестни хора. Но аз не обичам първо художници, които нямат самочувствие. Гледал съм каталозия много. Примерно Емил Стойчев, той е ония, да кажем. Сега сега са за Емил Стойчев, примерно да кажем и още няколко, сега не мога в момента. Отварям им каталозията и гледам, снимал се с президента или кой си. Снимал се с министър-председателя или кой си. Значи той има нуждата да свети с чужда светлина. Същите тия в момента не са президенти, не са министър-председатели. И веднага вижда, че този художник е малък. Колкото да го пробутват в България, колкото и квадрати 500 да направят, защото там Светлин Русев набута едно много съмнително изкуство и вкара една голяма част от художници-доносници в квадрат 500. Не знам какво е това реабилитиране на гадостта. Значи изкуството е привилегия на свободния човек. А там има твърде много несвободни хора, които въобще нямат място в този музей. Такива хора ли искате да влизат във вашата галерия? Свободни, със свободен дух. Моята галерия е направена така, че да представя моето си изкуство заради тия гадости, които се случват в тия географски ширини, а не само и тук, защото аз имам предложение за договори в Белгия, но и там нещата не стоят много хубаво. И се наложи да се направя една галерия, която да извоюва моята свобода. Но в моята галерия идват всякакви хора. Идват и хора обаче, между другото, които са много образовани и много разбират. Кристиан Норберген, това е един от най-големите критици на Европа и един от най-големите куратори. Той пристига с една галеристка, която има галерии в Париж и в Лил, може би още някои места във Франция, която е топ галерия, която излага най-големите френски имена на изкуството в момента, които са най-скъпите френски художници.
Така че при мен идват и качествени хора, понякога път идват и такива, които имат пари, пък не са чак толкова израснали в духа. Може би, ако става въпрос за тежките моменти, най-тежкото ми е било, когато идват хора и гледат картините, и това от тях провокира размисли за духа, за Библията, за Господ. Най-тежки моменти са ми били, когато, примерно, забогатяла жена, например, която 2 часа разговаря с мен за Библията, а тя не е чела. И ти тогава си казваш, какво да го правиш? Клиента има право. Но това е много тежко. 2 часа да говориш с човек, който не е чел Библията, а той ти говори за Библията. Провокиран от изкуството. Това е такова световно постижение. Това трябва да се правиш на маймуна. Споделяте, че сте виждал хора, които плачат пред картините ви. Виждал съм хора, които плачат пред картините, виждал съм хора, които се усмихват пред картините, виждал съм хора, които танцуват пред картините, виждал съм хора, които крещат пред картините. Това ли е истинското изкуство, когато предизвиква емоцията? Ами, може би, това е необходимото зло за възприемане на изкуството, защото по принцип съвременното изкуство носи някакви по-дълбоки послания, но има хора, които реагират по-директно. Например, за това, което говорят, че танцуват пред картини, това го правят само едно младсинство, което цвета им действа като музика. Тоест циганите. Крещат тия, дето мразят Господ, плачат тия, дето имат нужда от катарзис да измият душата си и така нататък. Дълго е за обяснение. Но е вълнуващо. И за мен е вълнуващо. Синът ви също върви по вашите стъпки. Той е художник. Казахте ли му нещо, когато реши да се захване с това? Абе, аз си мислих, че май не трябва да става художник, защото този път е много труден. Но той е проявил упоритост и мисля, че има талант и се развива добре. Сега дай Боже да си извърви неговия път и да може да си вземе неговите инвенции, неговите вдъхновения от този живот. Защото без вдъхновение не може да се роди изкуство. Така че по принцип никой художник не повтаря съдбата на друг художник. Всеки си върви по неговия път. Когато сте в ателието, сам ли искате да бъдете? Когато рисувате? Та, абсолютно. Абсолютно. А когато сте на риболов? Когато съм за риба с приятели, друго, ама в ателието даже не има моменти, когато нямам нужда от музика. Има моменти, когато човек трябва да се концентрира, да погледне в себе си и музика, и няма нужда от музика. Остава ли ви време за риболов? И така ли си почивате? Да. Или пред картините? От време на време, да, но напоследък много рядко. Почивам се, когато съм в добра среда между хубави хора. Или пък като пътувам. Ми харесва така да се концентрирам, да събера мисли. Да. Те често ме питат по интервюта с журналисти, как така пътуваш сам за Америка, не трябва да страх да бъдеш в Америка. На мен ми е хубаво, защото имам възможност да се концентрирам. А защо не останете в Америка, а се връщате? Който иска да остане. Аз не искам да остана. Какво е на България? България също е хубаво. И аз искам да бъда на двете места, защото в крайна краища моето вдъхновение идва тук от цивилизациите, от тия цивилизации, траки, които ги следват. Америка има, дава едно друго вдъхновение за модерно мислене, за развитие напред. Така че комбинацията между традиция и възможности може би дава един много добър резултат. И Америка по-скоро я възприемам като място, което не ти отнета надеждата. Така че аз не искам да живея постоянно в Америка. Защото и в България ми е хубаво, и тук имам приятели, и тук ми са корените. Така че комбинацията между двете е по-хубавото. Така мисля. Намерил сте компромиса за вас. То ми е необходимо с това нещо. Защото тук зареждам батериите. А Америка е някакво такова пространство за бъдеще. Всъщност ние имаме изненада за вас. Аз ще поканя нашата малка приятелка, която ще ви връчи. Заповядай.
една грамота. Вие казахте, че тя е чест гост в вашата... Вене ми е чест гост в галерията. Галерия. Е много впечатляващо и много съм развълнуван. И тук пише готвач е Анастас, грамота за Анастас, готвач от Винета Павлова. Ето. Сигурно не сте получавал такава грамота, като готвач. Не, не спознаме много време. Тя ме е поделила вече поне 10 на нейни рисунки, които са в моята колекция. Има много голям талант и съм много изненадан и много ти благодаря. Мога да ви уверя, че нашата макарионада уха е изключително приятно. Ние оставаме тук, за да се насладим на този прекрасен вкус. А вие не пропускайте и следващата ни среща в неделя, точно в 11.30 часа. Телевизията е DCTV. Субтитры сделал DimaTorzok